Продължаваме темата за пожарите с Георги Лукарев, инспектор от Главна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители. Сега тази тема, която беше и от кореспонденцията на нашия колега Антон Чавдаров от Благоевград, в село Кърпелево, както е ударението, пенсионерите, които нямат достатъчно модерни телефони, не получават съобщението. Чухте и самия той, че нашия оператор, който е бил на мястото, той няма този проблем, но пак е получил съобщението по-късно. Тези проблеми с тази система могат ли да бъдат изчистени? Какво правят пенсионерите с старите телефони с копчета? Така, надявам се да внеса малко яснота за системата и технологията като цяло и начина на нейната работа, защото това всъщност са проявленията на работа на технологията. Първо, задължителните условия за да получите такова съобщение е устройството да бъде включено, да поддържа технологията. Очевидно по-старите устройства не поддържат тази технология, няма как да получат такъв вид съобщение. Друго важно условие е устройството да се намира в обхват на мобилния оператор. Оператор, тъй като самите съобщения се разпространяват чрез клетките на мобилните оператори. И причината, поради която съобщенията се получават по различно време на тези устройства, е, че устройствата, съобщението се излъчва за определен период от време. Тоест, тези съобщения, които бяха разпространени, се излъчваха в продължение на 2 часа. И пътувайки и навлизайки в зоната на обхват на клетките на мобилните оператори, които са в зоната с разпространение на съобщението, когато вашето устройство се свърже с тази клетка, в този момент то ще получи съобщението. Тоест, вие може да го получите и 2 часа по-късно, ако сте влезли в зоната на разпространение. А само да уточним, ролята на КРС в цялата система съществува ли по някакъв начин? Може ли и трябва ли да бъдат обучавани и служителите, които получават кодовете за достъп до обекта? Значи, служителите, които са на служители на компетентните органи, които могат да разпространяват предупредителна информация до населението, задължително трябва да преминат обучение и в най-скоро време такова обучение ще бъде проведено. Каква е целта на обучението? Тук може би ще развенча един мит, че не става въпрос за натискане просто на едно копче. Самите съобщения трябва да бъдат кратки, точни, ясни и по-скоро да внасят разяснение на хората, които ще ги получат на място, а не да водят до объркване и погрешна информация. Да, сега той трябва да има някаква информационна връзка, която да е свързана с единната, как се казваше, единната система за съобщение. Единната електронна съобщителна мрежа на държавната администрация. Да, точно така. Това компютър ли е? Той трябва да бъде, предполагам, в помещение, в което има много ограничен достъп, само хората, които имат кодове, нали така? Точно така, сега ще внеса разяснение по тази тема. Вариантите за разпространение на съобщение са два. Първият вариант е институциите, които имат достъп до тази единна електронна съобщителна мрежа. Те ще имат възможност чрез тази мрежа и устройството, т.е. компютъра, който е свързан към тази мрежа, директно да създават самото съобщение и да натискат бутон, който казва «Изпратете за одобрение». То къде отива това нещо, изпратете за одобрение? Така, това нещо отива в Националния оперативен център на пожарната, който е 24 часа, 7 дни в седмицата. Постоянно има хора, които са обучени и тези хора преглеждат съобщението точно за да се види дали са спазени задължителните атрибути, които то трябва да съдържа. И това е, по цял свят се прави по този начин. Винаги има две стъпки за разпространение на такова съобщение. Няма чат-бот, има човек, който седи точно пред компютъра, гледа точно и така, одобрява. Той в рамките на секунди става това, да кажем минута. Точно така, значи преглеждането на съобщението, колегите са обучени, знаят за какво става на въпрос. Изпратено съобщението, веднага се получава известие на при тях на телефона, получава се имейл за тази цел. Ако съобщението бъде изпратено на хартия, това ще го кажа след маничко, за втория вариант за изпращане на съобщение, ще преглеждат го, ако трябва въвеждат самото съобщение, ако е пристигнало при тях на хартия. И в рамките на няколко секунди, няколко минути вече се натиска. Как ще пристигна в хартия по факс? Така, това е втория вариант за разпространение на съобщения. Органите, които и институциите, които нямат достъп до въпросната електронна съобщителна мрежа. За тях сме предвидили в наредбата това нещо, задължителните атрибути, които трябва да се изготви едно съобщение, да бъде попълнено на хартия и да бъде изпратено пак в същия център на пожарната. Как?
по имейл. На хартия по имейл? Може да е снимано с телефона, може да е файла, подготвен е файл, който също може да бъде попълнен и директно изпратен. Понеже обаждат се на колегите, преглеждат го, т.е. забавянето ще бъде в рамките на няколко секунди допълнително или една минута, не повече. За втория вариант, като по този начин осигуряваме възможност на всички компетентни органи, независимо дали имат връзка до електронно-съобщителната мрежа или не, пак да разпространяват подобни съобщения. Колко време продължава това обучение на хората? И виждате ли, за много странно, от април месец каза кмета Тодоров, че е подавал искане, а пък чак сега се одобрява, доколкото разбирам. Така, значи... В края на месеца, на предишния месец е одобрено. Или юни така... месец, или юли, нещо такова. Единствено община Стара Загора. Така... Вие трябва ли да ги подсещате кметовете? Може ли да пратите? Значи, наредбата е обнародвана през април месец, публично достъпна. Вижте, да. Кмета на село Кърпелево, надали влиза в Държавен вестник да провери, що за наредби са публикувани. Разбира се. Затова питам, дали вие като пожарна, като агенция, трябва да... Дирекция, агенция, така са. Трябва да ги информирате. Да, така че мисля, че в момента вече са достатъчно запознати, тъй като до вчера, освен на кмета на Стара Загора, има още няколко постъпили заявления. Откъде? Ами едното е от един областен управител и има още две общини, като това е информация спрямо вчера. Много вероятно... Да, кажете, когато се върна... Общини, ами значи едната община Божурище, ако не се, тук в София, ако да? Не се бъркам. Другата, мисля, че беше някъде в област Добрич. Ще ви излъжа... Областният управител от Кърджали. Кърджали. Така че предполагам, че в момента ще има доста по-голяма активност за заявяване за тези обучения. Самите обучения ще бъдат в рамките на един ден, като целта на тези обучения всъщност са всички тези хора да се запознаят с технологията, как работи, как се случва процеса по разпространение на съобщенията, така че всички заедно да бъдем максимално ефективни. Колегите ще ми простят, обаче е много важно, когато имаме човек от пожарна и аварийна безопасност, да попитам каква е актуалната ситуация в момента с пожарите. Има ли неовладяни пожари, където опасността е сериозна? Вие като пожарникари имате ли карта, където са мините в българска територия около планина Славянка, около Славянка? Ами, почвам отзад напред. Да. Значи определено нямаме карта къде точно са мините и това е причината пожара на българо-гръцката граница да не се атакува активно. Като борбата с него продължава, в момента пожарът е низов и към настоящия момент няма опасност за съседните населени места. Другия пожар, който беше и вашия репортаж преди да почне нашия разговор, там определено ситуацията е малко по-осложнена. Винаги е непредвидима предвид метеорологичните условия, постоянно променящия се вятър, но и на място, и на двата пожара има служители от Главна дирекция на пожарна безопасност, други структури на Министерството на вътрешните работи, от горските стопанства, доброволци, така че допълнително предислоцирана техника. Както знаете, днес се очаква да пристигнат и самолети от Швеция. От Швеция, точно така, които ще се запознаят с обстановката и предполагам, че утре ще се включат в погасяването на пожара. Може би е редно да отбележим и че пожара, който е от страна Република Северна Македония, също се следи обстановката. За момента няма опасност и там. Така че колегите дават всичко от себе си, както и всички останали институции, разбира се. Благодаря. Тежки дни са винаги за пожарникарите летните месеци. Благодаря. Георги Лукаров, инспектор от Пожарна и аварийна безопасност. А ние отиваме към новини. И аз благодаря.